Здравейте ми, така пак влиза. Това го казах в дебюта и си чакам приза. Пази към себе, майна, за мен призове не трябват. Ръцете горе, а пък вратовете само да се клатят. Смисъла ли търсиш, не познавам такова нещо. Каквото и да правя, майна, знай, че винаги е горещо. Устътен бях за това, че съм с усмивка в небето. Само моите ме разбират и това е общо взето. Ама нали си ги нареждам аз една след една, където и да видя свален всяка една стена. Преди не беше така, бях си свикнал да мълча и да бъда използван от хората във всяка една игра. Музата дойде, няма спиране в главата. Нареждам си ги с лекота и химикалка в ръката. Негър не съм и нямам даже расти да летят от много малки типове започват да въртят. Но няма проблеми и аз минавам тези схеми. Не ме слагай само при отрепките умрели. В България най-често се тръгва от мазата, коя няма парата. Няма да бъдеш ти звездата. За това ще се борим да махнем всички тези простоти. Писна ми да слушам само по улицата, запомни. А коментара от теб за мен изобщо не ме гре. Вярвай си в твоите работи, на мен пък ми се смее. Говори за доброто дело, гледай къв си зъл. Не можеш даже да разпръчиш по улицата или чакъл. Путам те с рими като Тетрис, те нареждам в регерага ритъма. Се клатиш без да те подсещам. Празниш ли се като ме гледа всеки ден, усмихнати уши? Злобата в тебе голяма, тази започва да смърди. Рататата, пак изтръпват ти краката. От Пловдив до Бургас в рейса влезнах с вратата. Усети смущение, вътре 49 човека. За мен е обстановката си беше стабилно много лека. Не те ли кефи отдалече моята оса? Избистри ми се погледа, а ти оставаш сянка. Как ме наричаше, може би Джанка. С големите претенции пък се казваш Петранка. Скоро ще ме гледаш и ще влизам аз без проба. Рими ще подаваш тук чрез моята посока.